Как ще коментирате? Значи това, което е казала съпругата на разпита пред съдия и това, което той твърди, са коренно различни версии. Аз от понеделник нататък, тъй като времето, в което е задържан и в което се познаваме, беше много кратко, от понеделник нататък ще отида в адреса и ще изясним всички подробности. А какви са шесте обвинения срещу него? За какво са? За какво са ли? Значи едното е за грабеж, другото е за средна телесна повреда, противозаконно задържане, отвличане и мисля, че съм изчерпала вече всичко. Казахте, че се разминават версиите и той твърди друго. Какво твърди той? Той твърди, че е ударил само един-два шамара и нищо друго не е правил. А нараняванията по нея от какво са тогава? Обяснява ли си? Той казва, че аз съм се виждала много малко с него, защото сме имали административна работа. Както виждате и сега няма как да говоря с него. Той казва, че някой друг, тя е имала някакъв любовник или там нещо от сорта и той ги е причинил всички тези неща. Но така или иначе не сме уточнили с подробности и в детайли всичко, което трябва да знам.